Членството на България в Европейския съюз създаде много възможности за стимулиране на обществено полезни проекти в публичния и частния сектор. Един от успешните инструменти за това е Фондът за устойчиво градско развитие на София, който приключи своя първи 4-годишен етап с 13 реализирани проекта на територията на София. Фондът е дъщерно дружество на Фонд за органите на местното самоуправление в България ФЛАГ, създаден в началото на 2012 година. Европейската инвестиционна банка избра именно него за един от двата пилотни фонда за градско развитие, които да работят на територията на България. Фондът за София е фонд-менеджер на финансовия инструмент Джесика, съвместна инициатива на Европейската комисия и Европейската инвестиционна банка с подкрепата на Банката за развитие на Съвета на Европа за финансиране на устойчиви инвестиции в градските райони. Целта на фонда е да насърчи и да мотивира инициативата за постепенно преминаване от безвъзмездна помощ към финансиране чрез финансови инструменти с цел финансиране на устойчиви проекти, които генерират приходи. Това е в контекста и на политиката на Европейската комисия за разширено използване на финансовите инструменти за по-ефективна и устойчива финансова алтернатива за допълване на традиционното финансиране. Подкрепяме проекти, които генерират приходи и заетост и могат да възвръщат инвестицията, да са устойчиви, да водят до развитие на градската среда, устойчиво развитие на транспорта и социалната инфраструктура, както разбира се и социалните услуги. Финансирането се осигурява по оперативна програма Регионално развитие и от нашия фонд в съотношение 50/50, като към 30 юни 2016 година с радост отчитаме, че инвестирахме на 100% предоставените средства. Разбира се, това е в резултат на активна, силно мотивирана и експертна работа на Фонда за устойчиво градско развитие на София, който изпълни възложените му с оперативното споразумение цели. Предоставените по силата на споразумението средства инвестирахме на 100% в 13 устойчиви градски проекта, които са от всички сектори на икономиката, както и на различни проектни инициатори на частния сектор, на общински търговски дружества и на дружества с държавно участие. Общата стойност на реализираните проекти през първия етап е 78 милиона лева. Инвестираните от фонда средства са в размер на 50 милиона лева. 50% са средства от оперативна програма Регионално развитие, като 23,6 милиона лева е размерът на предоставения заем, а 1,5 милиона лева са средствата, които фондът е добавил към заема в резултат на доброто управление на предоставените средства. Този проект беше от голямо значение за нас, защото почти за всяка една от клиниките и отделенията беше закупена нова модерна апаратура, с която да можем да изследваме и да лекуваме нашите пациенти. Купихме нов модерен апарат за лапароскопска хирургия. В момента извършваме най-голямата оперативна интервенция с премахване на пикочния мехур. Използваме ултразвуков нож, който е един от малкото в страната. Този нож позволява по време на тази голяма операция, даже много голяма операция, да се загуби минимално количество кръв до 300 мл. Работим в чудесни условия с чудесна апаратура.
Освен тези апаратури, ние оборудвахме и реанимация с нови модерни апарати и за обдишване, и за анестезиологични, което имахме фрапантна нужда, защото нашите болни се увеличават ежедневно. Знаете, лошата статистика на онкологичните заболявания, по всяка година се откриват около 35-40 хиляди нови случаи. Закупихме нови апаратури и за съхраняване и по-високо качество на нашата информация, защото знаете, че данните за тези болни, техните истории на заболяването, изследвания, епикризи трябва да се пазят години наред. С тази инвестиция ние успяхме да изградим една изцяло нова оборудвана клиника, която вече отвори врати и посреща нашите първи пациенти. Изграждането на образователно-спортен комплекс Лозенец е осъществено, за да удовлетвори необходимостта от съвременна материална база за едно изключително високо ниво образование на световно равнище. Комплексът включва образователен корпус и спортен корпус, който в момента е в процес на изграждане. В изградения вече и пуснат в експлоатация корпус имаме повече от 70 стаи, в които се обучават повече от 200 деца, при капацитет от 600, които очакваме да посрещнем в рамките на следващите 2 години. В момента се изгражда спортния корпус, който включва спортна зала с площ над 1000 квадратни метра, басейн с размери 25 на 12, детска градина, зали за бойни изкуства, балет, танци и много други. Бих искала да изразя благодарността си на екипа на Фонда за устойчиво градско развитие, които ни подкрепиха в реализацията на този проект. Ние имахме едно изключително ползотворно партньорство с ясно обявени процедури и ясно спазвани правила, така че да може ние да работим ефективно, така че те да упражняват своите форми на контрол. Our school is a modern school which aims to seek high standards of education in Bulgaria. We are very, very fortunate to have access to this fund, which has enabled us to provide the resources and the expertise needed in order to deliver a high-quality Bulgarian curriculum, but also giving our students the opportunity to have access to a high-quality suite of international qualifications. We hope this will keep students in Bulgaria and give them some pride in their country to provide education that is suitable for them. Какво закупихме всъщност с парите от Джесика? Основната част от средствата е инвестирана в закупуването на линеен ускорител от последен клас, който към момента на закупуването България беше 6-та страна в Европа, която го притежаваше и единствения в България. Този апарат беше необходим за радиохирургията, това за което българите се налагаше да пътуват в чужбина. Най-често при тумори, първични, вторични, доброкачествени, злокачествени на мозъка. И във връзка с това, че ние имаме една много силна клиника по неврохирургия, разбира се и други клиники, но там е фокуса, най-голям част от приложението на радиохирургията е в главния мозък, е направен този план за закупуването на този единствен в страната апарат. В
По време на администрирането на процеса ние имахме абсолютна подкрепа. Не е маловажно и по-скоро дори на първо място е, че да се закупи и да се инвестира в едно лечебно заведение, да се отпусне такава голяма сума е наистина рискова инвестиция. И ние сме безкрайно благодарни, че това се случи. Слава Богу, премерен е риска, защото към момента болницата има достатъчно пациенти. За съжаление има много болни хора, но от страна от погледното от изплащане на инвестицията, нещата стоят добре, те не тежат на останалите структури и се справят добре. От друга страна, българите могат да имат лечение у дома, а да не пътуват навън. Освен това, не просто да не пътуват, а да не събират средствата за това, тъй като изцяло лечението се поема от Националната здравноосигурителна каса. Ние имахме нужда от едно такова рамо да ни се помогне, тъй като ние всичките сме последователи на великия мистер Сенко, а това е негово место и дори някой път си внушаваме, че неговия дух е тука. Аз, например, имам сега много ученици, това ми помага да ги подготвям, докато на времето аз се учих от него без той да знае. Помощта е сериозна, тъй като, дето се казва, си имам и место вече, където да правим тези репетиции, научаване на нещата. Посетиха ни хора със световно ниво, президента на Световната асоциация, вице-президента на Световната асоциация. В момента се смята като един от най-добрите в света и най-добрия в Щатите, Джеф Макбрайт, който беше наш гост, беше отседнал в хотела. Много ласкави думи от негова страна, че е възхитен от всичко, което вижда в една малка държава. Сме успели да направим и да се сравняваме, да се състезаваме с великите сили. През първият етап Фонда за устойчиво градско развитие на София се оказа един изключително успешен инструмент за реализиране на нашата политика за устойчиви градски проекти. Фондът даде много възможности. На първо място, разбира се, това е един много добър финансов инструмент, който позволи да се реализират 13 устойчиви градски проекта. Средствата, които бяха предвидени за София, бяха инвестирани на 100%, като 8 от проектите са проекти на общински търговски дружества. На второ място бих подчертала не по-малко важният ефект от дисциплинирането на общинските търговски дружества. Преди време те бяха известни с всичко друго, но не и с успешна финансова политика. В момента те изплащат успешно своите заеми, получавайки този изгоден финансов ресурс, дългосрочен. Смятам, че през първият период Фонда за устойчиво градско развитие подготви всички нас да можем да се възползваме максимално от финансовите инструменти в новия програмен период.
Дълго време имахме затруднения в намирането на правилната формула. Заедно с екипа на фонда, с неговия ръководител госпожа Данкинова, всъщност намерихме най-добрия начин и създадахме модел. Създадахме успешния, устойчив модел за финансиране на общинска икономика и за дисциплиниране на общинска икономика. Така че аз лично съм изключително благодарна на екипите. Те работеха денонощно, защото, както казах в началото, имахме затруднения и загубихме време. Но след това набрахме инерция, заедно с екипа, с колегите ми от Столичната община, с подкрепата на Столичния общински съвет и разбира се с ръководствата на общинските търговски дружества и болници и успяхме да постигнем този, за мен, наистина много голям резултат, 100% използване на тези средства и най-важното след това доказана възвръщаемост на тези проекти. За мен Фонда за устойчиво градско развитие и изобщо инициативата Джесика всъщност помогнаха да реализираме част от нашата дългосрочна стратегия за развитие на София, за устойчивото развитие на София като зелен град. В резултат на успешното изпълнение на целите, от 1 август 2016 година Фонд за устойчиво градско развитие на София получи потвърждение за реинвестиране на средствата в нови устойчиви градски проекти. Реинвестирането ще продължи до 2025 година, като за този период очакваната сума, която можем да предоставим, е в рамките на около 30 милиона лева. Надяваме се, че успешното инвестиране ще има изключителни ефекти и ще подобри условията за живеене и работа и създаване на нови работни места в столицата. Създадохме работещ, устойчив модел, използвайки експертизата и опита на Фонд ФЛАГ. Изградихме успешни партньорства и доверие и вярвам, че ще успеем да бъдем един от новите финансови посредници и за програмния период 2014-2020 година. Искаме да подкрепим изпълнението на инвестиционните програми на градовете и възможността България максимално да се възползва от средствата на европейската солидарност.